Искам да благодаря и на Варненски свободен университет за вълшебното място, което ни представя. Надявам се да ви харесва. Да благодарим на нашите диджеи, които правят партията. Мега яките. Да благодарим на прекрасните ни артисти, които са абсолютно прецизни и съм нямала никаква главолия с тях. Аплодисменти за тях наистина заслужават. Всички тези сладури, изключително много им благодарим. Даже имаше и хора, които не бяха тук по време на фестивала, но помагаха. Всички снимки, които виждате, ги качваше Дени. Заповядай, Дени, напред да те видя. Благодарим на приятелите ми, че са до нас. Благодарим, мамо, благодаря ти, че донесе на Уили микрофона, който се надявам той да използва. И сега искам всички заедно да ви се поклоним, скъпа публика, и да ви благодарим искрено за присъствието. Благодаря ви. Ако от някого не сте доволни, ще му дърпам ушите. Ама друг път.